English, so non-Bulgarians can read that stuff too. It is part of the Center for Balkan and Black Sea Studies, and it is funded by the America for Bulgaria Foundation, for which we are, of course, very appreciative. This event is, as I said, our first one. We are trying to look into the energy dilemmas that are facing our region, and by our region I mean not just the Balkans, but the Black Sea area, including Russia, Ukraine, Turkey, you name it. We are very lucky today to have very good experts here. My friend and colleague Enders Uimbush, who has been a scholar of the Soviet Union, Russia, and the greater Eurasia area for many years, has about 10 books to his name, and also was for a number of years was the chairman of Radio Liberty in Munich. Then we have Mikhail Kutikhin. Most of you that are interested in energy would know him. He's the key guy in RusEnergy.com, a very important think tank. Misha is well known to the Bulgarian public, visits here often, is a friend of Bulgaria, if I may say so. Then we have Tom Pyle. Tom is the chairman of the Institute for Energy Research in Washington, D.C. Very knowledgeable guy, and also very important in the politics of energy discussions in the United States and beyond. We had yet another colleague planned to be here, but for political reasons cannot be here. That's Mr. Kanat Emiroglu with Turkey, who has been to Bulgaria before and left a very good impression. Unfortunately, he cannot be here. We cannot contact him. We don't know what's happened to him, but obviously is unlikely to be something very good given what's happening in Turkey. So what we're going to do today, we'll have Enders start an overall view of the developments, trends in Eurasia. Then we'll have Tom discuss the American situation, especially the shale revolution and its impact on the energy markets in the world. Then we'll go to Misha Kutikhin, and he will talk about the Russian dimension of it. And myself and Ilian will be the moderators. We'll kind of, since there are only two chairs here, there would only be one of us at a time, so we'll exchange places. So, Enders, why don't you get going? There, now we're working. Thank you. And let me see, you're going to put a nice map up for me and give me a pointer too, I think. Let me, while they put this all together, there it is, that's perfect. And if I could have the little, how do I do it? The pointer? Yes. Ah, there it is, thank you. Let me just begin by just saying how pleased I am to be back in Bulgaria, a country that I'm very fond of. Великолепен град. Познавам Алекс поне от 40 години. Били сме тук няколко пъти, но и на други места по света сме се срещали. Обикновено опитваме да не създаваме много проблеми, обаче не успяваме
Алекс ме помоли да говоря за по-широката динамика, която влияе върху политиките, мисленето и анализите по енергийната политика. За мен това ще е удоволствие, тъй като с него много се занимавах през професионалния си живот. Средите, в които държавите в региона се опитват да формират своите енергийни политики, са изпълнени с несигурност много повече, отколкото преди. Надявам се към края на презентацията да разберете, че нещата ще стават все по-трудни. Аналитичните предизвикателства не са безпрецедентни, но изискват специални умения, от каквито има недостиг. Сега ще се опитам да ви представя някои от тези аналитични предизвикателства и да се опитам да погледна в енергийното бъдеще на региона. Но нека да посоча 5 точки. Точка първа. Както и да го погледнете, както и да го разчлените, каквито и алтернативи да има за сигурност на доставките и каквито и способности да има, всички стратегии в техния център трябва да стои Русия като централен елемент на загриженост. Нейният глобален енергиен дневен ред е добре познат. Тук не трябва да го разглеждам повече, тъй като ние всички разбираме как действа Русия обикновено и защо. Но по-голямото аналитично предизвикателство е, че по-малко трябва да разглеждаме как Русия упражнява своите стратегии, а по-скоро върху жизнеността на Русия. Нашите оптики са калибрирани върху това да разберем Русия и резултатите от игрите и стратегиите, които Русия използва. Както и да действа Русия, тя не винаги е познат и предсказуем играч. Ние със сигурност, обаче с доста увереност, знаем, че днешна Русия няма да ще бъде съвършено различна след известно време. Русия започна един период на virtually every measure of its power and authority, and at some point in the foreseeable future, its sustainability as a viable state will come into question. Устойчивостта и като жизненоспособна държава ще бъде поставена под въпрос. Дали това е едно крупно твърдение? Какви са факторите? Всички сериозни анализи на Русия трябва да вземат предвид следното. Първо, тежко демографско влошаване, включително намаляване на работната сила, ужасна здравна система, застаряващо населението, други дисфункции и около човешките ресурси. Наскоро имаше една публикация миналата седмица, която твърди за дори физически упадък на руснаците. Отбелязано е, че преди две поколения, преди 30 години, ръста на руснаците се е смалил и също така тяхната сила се влошава.
Това е нещо почти непознато в историята. Опадъкът включва етнически дисбаланси, където руснаците отстъпват място на други етноси, особено в мюсюлманските региони, особено младите и също така институциите и особено военните. Въглеводородите, които са в основата на руската икономика, пострадаха много от енергийната криза, оттам публичните финанси. Това е двигател на корупция, която задушава публичните политики. Днес Русия има много недоразвита и неефективна средна класа. На лице почти неспирен теч на мозъци. Хиляди руснаци решават да участват в глобалната икономика извън Русия. Нейната икономика на знанието всъщност се срина, което се дължи на влошаването на образователната система и изселването на таланти. Съществува един дълбоко вкоренен политически елит. Ние четем много за него. Този елит използва всяка възможност, за да обира държавните ресурси. Съществува и военен упадък, намалява техническия капацитет за производство на тактически оръжия. За това ще говоря по-късно. Но всичко това е в контекста на важна и успешна конкуренция от други страни извън Русия, като Китай и Турция в някои отношения и във все по-голяма степен евентуално Иран. Това е почти перфектна класическа картина на една отслабваща власт, на една отслабваща мощ. И ще заключа с това, че ще кажа Русия, която познаваме, много скоро няма да бъде такава, каквато я познаваме, но на хоризонта се появява една друга Русия, която трябва да разбираме в контекста на тази нова динамика. И това, разбира се, ще има голямо значение върху планирането на енергийната ефективност. Точка падащата надолу спирала на Русия можеше и да се управлява, обаче тя не се управлява. Една кратка обиколка по периметъра на Евразия ни води до няколко сценария, които съвпадат с упадъка на Русия. Тук Китай, и там има много патологии, има икономическо забавяне, трудови и етнически безредици, недостиг на ресурси, демографски дисбаланси, застаряващо население и криза в общественото здравеопазване. Значи има много слабости в тяхната политическа система. Защитата на Китай срещу упадащата Русия са слаби, но те се опитват да се възползват с инвестиции за заеми и обещания, тъй като са стигнали до изводи, че Китай ще пострада, ако Русия се разпадне. В същото време китайска икономическа хватка в Централна Евразия, тук, което вече не е зона на влияние на Русия.
в Централна Азия, в този регион, постсъветските държави бяха сред окружение от велики сили. Опитите на Русия да бъде се противопоставени на Европейския съюз се провалиха, но Путин предвижда пълна военна икономическа интеграция и Казахстан настоява за това и с падането на рублата в отговор на руските действия в Украйна, санкциите и падащ Беларус също почва да се отдалечава от Русия. Сега Таджикистан вероятно може да се присъедини към Евразийския икономически съюз, както и обаче Молдова, Узбекистан и други казаха не, и те го казаха твърдо, като подписаха споразумение за асоцииране с Европейския съюз. Афганистан. Ако виждате, почваме да обикаляме по периметъра. След няколко десетилетия война все още няма мир. Това нито е една силна нация, нито една сплотена държава и тези идентичности не могат да бъдат преляти или внесени отвън. С американски и други коалиционни сили, които се оттеглят, стабилността може да се отдалечава още много повече в бъдеще, особено с засилването на талибаните. Има и други външни влияния. Пакистан, Саудитска Арабия, Русия. Те все по-ясно оказват влияние в Афганистан и много малко от тези влияния са позитивни. Междувременно Пакистан, ето тук. Пакистан е в голяма част провалена държава. Единствено военните я държат като лепило. Но Пакистан е мощен двигател на безредиците в Афганистан, тъй като Пакистан разглежда талибаните като част от техния стратегически елемент. Много корумпирана държава, без силна средна класа, икономически слаба, доставчик на ядрени технологии, технологии за ядрени оръжия на други държави. Пакистан допринася за продължаващите уязвимости на Централна Азия. Иран може скоро да стане ядрена държава, държава, която има ядрени оръжия, заедно с Русия, Пакистан, Китай и Индия. Няма друг регион в света, където да има такова концентрация на ядрени оръжия. И скоро може да имаме турска ядрена бомба и саудитска. Иран пострада от падащите цени на нефта, от санкциите. В вътрешен план има популярна опозиция, има много младежи, надига се бизнес класата. Трудно е да се каже колко бързо и колко нестабилно е това надигане на недоволството. Не трябва да го игнорираме. Официалните военни са твърде недоволни от това, че иранският режим ги държи на страна. Не е трудно за мен и други анализатори да си представим, че Иран ще може да навлезе в нова революционна ера с малко тласък. Не ми изглежда това като Турция, обаче ми е познато.
Не, трябваше да го казвам това за революционната гвардия, за Иран. Турция. Още не е приключила нейната продължаваща криза на идентичността. Опита за преврат беше само последното предупреждение. Има съперничещи си крила, ислямски влияния и неспокойствие по границите. Турското ръководство не успява да се справи с тях, загубите растят, все повече се отдалечат от Съединените щати и Турция през последното десетилетие проучва своето отоманско минало, експлоатира го и има изграждат се икономически и вероятно стратегически отношения с Русия. Най-вероятният сценарий, трудно е да се види Турция да се върне към традиционната си роля като мощна южна котва на НАТО в тази част на света. Ако това е вярно, тогава ще трябва много добре да преосмислим сигурността в Черно море. Нито една от тези държави. Чак до тук. Всичко тук. Нито една от тези държави няма да избегне последиците от руския опадък и някои ще ги усетят много силно. Още повече Русия продължава да се радва на някои преимущества спрямо нейната периферия. Да го кажем малко по-различно. Там, където Русия искаше да се противопостави най-много на опадъка, това бяха военните способности. Руските военни не са това, което бяха и не вярвам скоро да са толкова добри, колкото бяха. Обаче все още са способни да защитят интересите в близко край границите си. Обаче руската склонност да използва военните, за да компенсира опадъка на други места, това ще расте. Русия ще поема рискове, тъй като конкурентният и прозорец постоянно се смалява. Точка трета. Тя има връзка с друг аспект и предизвикателство пред тези, които планират енергийната сигурност. През съветско време можеше да се предскаже, че фланговете на Русия са здрави, т.е. Източна Европа беше един фланг на Руската империя и нищо повече. Централна Азия и тя беше фланг и нищо повече. Именно това обосноваваше и стратегическото значение на тези региони, но това отношение повече не съществува. Централна Европа, Кавказ, Централна Азия сега са част от многопосочни стратегически сили. Не е само натиска от руския център, макар че и този натиск може да остава силен. Две сравнително нови условия усложняват анализа на тези флангове. Първото е, че всеки от руските флангове сега си има свой център и всички те имат национални външни политики и цели за постигането, чието постигане се стремят. Но те нямат много опит в формулирането на национални стратегии.
Да си представим Казахстан, който е един от най-важните външно-политически играчи, или Грузия, чието ясно определени национални интереси са известни. Централна Европа е вече част от Европейския съюз със собствени цели. Можем да спорим докъде са фокусирани тези политики или пък за качеството на стратегиите, но тези флангове вече имат собствено влияние, което е неоспоримо. На второ място, всеки тези нови центрове пък си имат свои флангове. Фланговете на Казахстан и Русия, Узбекистан, Китай, Каспийските държави. Грузия, Турция са нейните флангове, Иран и разбира се Русия. Балтийските държави, те си имат техни флангове. Сещате се, всички тези центрове си има негови флангове. И поставям този въпрос като аналитично предизвикателство, защото тези флангове трябва да се съобразяват с агресивната Русия и с нейните взаимодействия с нейните флангове. Как Киргизстан да игнорира руското влияние, когато работи с Китай? Как Азербайджан може да се изчисли стратегическите активи, за да работи с Турция? Как фланговете на Централна Азия? Как могат те да взаимодействат с Иран без руска помощ? Как централно-европейските държави ще устояват на политиката на тръбопроводите на Русия, след като Германия превърна Русия точно за тази роля? Значи, всичко е във взаимна връзка и важното е, че тази връзка е още по-силна, особено в тези взаимоотношения между центъра и фланговете. Тези флангове представят предизвикателства пред стратегическия анализ, каквито преди нямаше или нямаше много. И аз твърдя, че все още нямаме институционален капацитет за уверена преценка на тези стратегически предизвикателства. Точка четвърта. Тук се връщам към взаимодействието между руския отпадък и нейните жизнени флангове. Според мен и други експерти, ако нашата оценка за отпадъка на Русия е вярна, тогава взаимоотношенията с фланговете ще произведат непредсказуеми, резки, непредвидени ситуации с задълбочаването на руския отпадък. Русия е в момента играч на покер, който има много лоша ръка, но той трябва да играе тази ръка колкото се може по-дълго, за да стане конкурентоспособна. Играч с толкова лоша ръка, но има екзистенциална нужда да играе. Той ще блафира, ще сплашва, ще отрича докато е възможно и ще поема все по-опасни рискове. Войната през 2007 с Грузия беше ранно предупреждение за тези рискове. Украина 2013 дава още по-силно доказателство. Neither of them took place at a time when Russia was becoming a stronger country, but the opposite. We should expect more of the same. Georgia and Ukraine have already had their experience with Russia compensating for decline elsewhere. Well, what will be next? Kazakhstan, Belarus, Azerbaijan, Moldova, maybe Georgia again? My fifth point.
deals with how the interaction of Russia's decline and the dynamics of its vulnerable flanks affect American and European interests. For me, first and foremost, this is a question of getting the optics right, or perhaps of substituting a new layer of optical filters for those under which we have so long labored. An example. The so-called Russian reset reinforced and institutionalized the notion that America's interests in Eurasia are best understood through Russia's lenses. Its apparent aim was apparently to increase our policymakers' sensitivity to Russia's articulated interests and seek accommodations where Russian and U.S. interests could be seen or expected to intersect or collide. This large intellectual conceit that we can understand Russia's concerns and the reasons for them was little more than mere imaging, which is always the wrong point to start a strategic analysis. Mere imaging in this respect might go like this. If we had the problem the Russians have, if we had the problem that the Russians have, we know how they will deal with it because this is how we would deal with it. Ukraine should have put a stop to that kind of naivete, and let's hope that it has. But the real danger in the so-called reset is the underlying assumption that Russia's aches and pains could be alleviated if the United States reduced or abandoned its support for whatever irritated Moscow. And what irritated Moscow most was on its flanks. This static view of Russia's flanks flies in the face of what I discussed a few moments ago, namely, that these flanks are the centers of their own foreign policies and interests today, and that they have flanks of their own, which they must take into account. And so should we. Our interest in these flanks is no longer exclusively our concern about what Russia is doing or might do. Yes, Russia's big, but to associate Russian strategy to the extent one can to associate Western strategy to the extent that one can speak of Western strategy with a preoccupation for only big states is to encourage strategic constipation. Consider for a moment the case of Georgia, which was unquestionably one of the irritants the Russian reset was intended to remove. Georgia is just about at the top of everybody's list of achievements in Eurasia for stability, democratic practice, free markets, independent media, ease of doing business, human rights observance, and much more. But after the reset, its image in Washington and Brussels plummeted, making it a kind of national non-person. And this at a time when, because of the dynamics of Georgia's own flanks, it has become one of the key places in Eurasia where a variety of the West's vital interests intersect. Georgia's position as a critical conduit of energy to Europe is absolutely essential. It's a barrier to a potential highway of North Caucasian jihadists to and from the Middle East battlefields. It borders sensitive Turkey, restive Turkey, an important ally and NATO partner, and it shares with it a strategic alliance that includes, equally important, Azerbaijan. It's on the flanks of both. Georgia is Europe's borderland, its flank. It's part of any imaginable Black Sea alliance of NATO and non-NATO nations concerned about Russia's aggressive outreach or Turkey's instability. Its Black Sea ports are the borders, and borders are the entry or exit point of much of the new Silk Road that will link Europe and Asia overland across Eurasia. Its resilient and well-trained military has provided troops to NATO operations in Iraq and Afghanistan, unknown to most people. Measured by per capita, that is second only to the United States and ahead of all other European NATO members who, for various reasons, chose to fight less. When Russia's decline
reaches a critical mass, little, stable, engaged Georgia will of necessity become part of an outer Eurasian shell that will be needed to help contain that instability. For me, it's hard to imagine a more important small state that, at the right moment, can make such a positive contribution to Western strategic interests in this region. I run through this list to belabor my point that we need continually to change and adjust our optics on the character of the challenges to and the opportunities for our vital interests in Eurasia that cannot be seen clearly through the Russia-first optics that dominate today's analytical architectures. This is not to discount the importance of understanding center flank dynamics. Rather, it's to plead for yet another layer of analysis through different optical filters that help to put the West's pressing vital interests into full perspective. American, European, and Black Sea regional policymakers must see this larger landscape if they're to make informed choices. So must energy security planners. Let me finish with this thought. The need for more and constant analysis is evident in my view, but in particular, we require an ability to look into the future with some confidence that we have identified possible contingencies that might result from Russia's decline, so that we can devise a range of hedging strategies for those that we believe are most probable. We don't need to possess a crystal ball to do this. The basic tools for this kind of analysis are known. The intellectual firepower is there to do it. Yet I know of nowhere that such future landscape strategic analysis is taking place. Not in the United States, not in Europe, not around the Black Sea. And I finish with that, with the plea that there is an enormous niche here for Bulgaria to fill this analytical void by becoming the convening power of the region to get this kind of analysis into the mainstream and to extend and expand Bulgaria's influence throughout the Black Sea region. Thank you very much. Thank you, Enders, for this very detailed and somewhat provocative analysis. You didn't mention Bulgaria until the very end, but there's been a scandal here for the past few days after a Russian deputy in the Duma announced to a Bulgarian television audience that Russia already owns half of the country and will soon buy the other half, which of course has been a fairly scandalous, Mr. Tolstoy is his name, fairly scandalous, to Bulgarians anyway, suggestion. But that just, to me, reinforces that what you were talking about is indeed very much the business of Bulgaria, not only Bulgaria, but other countries around the Black Sea and beyond. So let's open it to questions and take a few minutes to do that. Any questions, please? They're stunned. So no questions? Cousin. So I appreciate your last point, not Russia first, but considering the alternatives, views on the situation, especially in Europe, this is a big animal, and this is the only aggressive country around. In the vicinity of
10,000 kilometers. You know, this is the only aggressive country. So it's very difficult to avoid this from Bulgarian or anybody's local perspective, so to say, European perspective. So how you think, you know, it is possible to achieve, say, in the Western Balkans, for example, where Russia owns like 98% of the gas distribution network. Not Russia, the Russian companies. Well, I would leave it to the energy security experts to discuss the implications of the Russian zoning so much of this. But your question, very good question, just underlines to me the point that I was trying to make, that if you begin looking at everything through a Russian lens, especially with regard to the West's vital interests, you end up with Russian answers. If you ask the wrong question, you usually end up with the wrong answers. It seems to me the question one wants to ask is, what strategies should the West pursue that will keep Russia engaged without allowing it to dominate the institutions and the processes of Europe or elsewhere? That has to start, it seems to me, as I tried to suggest, that has to start by understanding, for example, the Western Balkans in greater detail and their range of interactions. They have intense vital interests of their own, but we're not really working on those, and we could strengthen those. I mean, when people ask me if Russia really declines rapidly, what kind of a strategy should we be involved in? I always say, and it goes right to your point, I always tell them, to me, the optimum strategy is a flank strategy. You create strength around the periphery. That has been anathema to the Americans, the Europeans, with their Eastern neighborhood policy, and these things. All these things have been reluctant to go very far. You know, the little countries like Georgia or Azerbaijan, which are essential elements in any kind of strategic planning for Europe, for energy, they're absolutely essential, have had a very hard time getting Europe to respond, even though in the case of Georgia, as I just described, it has earned its place at the table with its blood. It has done a remarkable job. Few people understand that Georgia put more soldiers into Iraq and Afghanistan per capita than any European country, and second only to the United States. It's got about 35 dead, over 300 wounded. It's earned its place at the table. This is the kind of strategy, it seems to me, we have to start concentrating on. If we don't understand the dynamics of the flanks, of the borderlands, of the peripheries, we're never going to understand how to deal with the main strategies coming at us. Имаше още един въпрос там отзад. Да, господин. Бих искал да адресирам господина за основните проблеми и стратегии. Аз бих искал да попитам какво ще кажете за СМА технологиите и защо щатите не ги приемат сериозно? Примерно в България сега най-големият проблем е диверсификацията на руския газ и това е проблем не само за газта, това е проблем и за централното отопление в страната. Прави много скъпо използването на руския газ и руските технологии при централното отопление. През 2014 година установихме, че СМА технологията от щатите по някои проекти разработени от някои компании, може да решат някои от проблемите в Източна Европа, което в момента е просто в ръцете на руските износители на газ. Така че въпросът е какво мислите за новите технологии,
технологии, умните технологии, интелигентните и дори малките технологии. Аз не съм по технологиите специалист, разбира се, но вие ще чуете днес специалисти по тези въпроси. И нека да оставим отговора на нашите колеги, които вероятно знаят много повече от мен, и към тях да адресирате въпроса си. Много лошо чувам. Много лошо чувам. Не чувам господина, няма микрофон като че. Една от причините беше, че всичко това беше под твърде така силното въздействие на промените, които се извършиха в Източна Европа, и да се справя при това положение и с Русия беше прекалено много. Така че тук знаем всички какво се случи в Русия. Господин Путин дойде на власт, господин Буш го погледна в очите и каза: ето това е човека. Отидоха в Ирак, започна войната, цените на нефта и газта рязко скочиха и Русия тогава се почувства изключително добре. Сега, виновна ли е Русия за това нещо? Не, разбира се. Тя всъщност няма никакво отношение към сумата на финансова власт, която така и падна като осанна. Така сега ние вече Русия се върна отново към своите имперски политики от миналото, тъй като тя никога не се е модернизирала всъщност. И когато дойдем до днешния ден, очевидно това, за което говорим, е нова версия на стържането на Русия. Това трябва да е нещо по-софистицирано, но въпросът е какво Русия очаква. Това е едно нещо, нали? То е едно добро пожелание, че Русия, защото много хора смятат, че след господин Путин ще има нещо даже още по-лошо. Така че основното предизвикателство всъщност е като да се справим с непредсказуемостта на развитието на тези страни, които смятаме за нейна периферия сега, и трябва да се справим с тази политика на покерната игра, която се прилага сега. Може да критикуваме Русия денонощно, но добрите пожелания са едно нещо, а каква е реалността за Русия, това е друго нещо. Русия има своите интереси. Благодаря. Сега, няколко неща. Първото е за характера на това как Съединените щати и Европа се опитаха да анализират Русия и на къде върви тя. Гледната точка беше това, че Русия е една огромна държава и затова традиционните нормални анализи на процесите ще ни помогнат да се справим с това, да видим какъв е въпросът, руския въпрос. Но искам да кажа, че Русия, която възниква сега, тя не е огромна държава, тя е нещо различно. И тя все повече ще става различна и това ще изисква много ново мислене, за да разберем и да разработим стратегии за сдържането на Русия или пак, ако трябва, за оформянето на Русия или за сътрудничеството с нея. Това означава да подпомагаме развитието на Русия. На първо място нужна ни е оптика. По-настоящем оптиката, гледната ни точка просто не е достатъчно автентична и правилна. На второ място искам да подчертая, че Русия, която вече виждаме, тя все повече
рискове ще поема, някои от тези рискове ще бъдат непредвидими, те ще бъдат импулсивни, като средство да остане играч да остане в играта. Видяхме какво се случи през 2008-2013 година и ще очакваме и още такива стъпки от нейна страна. И освен това, колкото повече влиза в упадък Русия, толкова повече аспекти от нейния живот ще бъдат обхванати. През последните няколко месеца видяха редица семинари по стратегията на Русия в Европа, дори в Москва, и на всеки от тези семинари се поставяше въпроса как ще характеризираме характера на руския упадък. Никой не спореше, че Русия е в упадък. Никой не спори по този въпрос. Въпросът е обаче как да се характеризира естеството на този упадък. И всеки участник казваше, че той е необратим. Т.е. че не може лесно да бъде спрян и да се осъществи поврат. Така че Русия ще продължи да бъде в упадък. Въпросът е с какви темпове и в каква посока. И ако това е вярно, ако този анализ е точен, тогава това, което искаме да разберем, са различните темпове и различните посоки, които вероятно ще бъдат характерни за реакцията на Русия към тази ситуация. Ние нямаме такива анализи, а трябва да ги направим. И аз бих казал, че непредвидимостта, поемането на рискове и понякога приспособяването към тази ситуация, това са проблемите, с които трябва да се занимаем. Една област, в която упадъка на Русия е най-малкия, е в военната област. Това, че тя успяла да съхрани своя военен потенциал. Военните реформи създадоха някои много добри системи. Това не е, разбира се, велика на световно ниво военна сила, но тя е достатъчно добра за опериране на световно ниво. Така че поемането на риска е важно. Нека да задам въпрос, тъй като имам микрофон и не трябва да вдигам ръка, да искам думата. Аз и всъщност всеки от нас използва термина Западът. Западът отговаря за това и това. И когато погледнем какво става в Европа специално, поне някои хора може да зададат въпроса: къде е Запада, какво е Запада? Да вземем Германия, например, най-мощната страна в Европа, която имаше и най-силната армия след Щатите, но днес може да кажем, че няма. Сега управляващото правителство е коалиция между християн-демократите, които бяха участници в налагането на санкции срещу Русия, и социал-демократите, пък, които правят всичко възможно да премахнат тези санкции. В Германия имаме и крайната левица, така наречената Линке, която е бившата германска комунистическа партия, която е враждебна на Съединените щати и на НАТО и която търси. Имаме също така и алтернативна Германия, която също мрази Съединените щати и също иска. Има известно примирие с Русия. Така че кой е Запада всъщност? Дори в Съединените щати имаме различни позиции на републиканци и демократи. И не можем да кажем, че имаме единна позиция по Русия. Благодаря ви. Това е един чудесен въпрос и аз ще отговоря с два момента. Първо, по мое виждане, това, на което гледаме днес всъщност, това е бурните развития в Европа,
движенията в Турция, Близкия изток, който е излязъл извън контрол, Азия с всичките видове приспособяване на икономиката и системата. С други думи, имаме едно цялостно глобално пренастройване. Всички тези термини като Западът вероятно ще трябва да бъдат преосмислени също, тъй като ние сега минаваме през период, в който страните ще пренасочват своите интереси, своите стратегии по начини, които понякога ще ги накарат да се обединят с някакви много странни и лоши партньори. Така че ние няма да имаме винаги тези коалиции, на които залагахме в миналото. Ще имаме разни странни съюзи, обединения. Така че една от потенциално, може би, най-важното такова развитие е отношението Русия-Турция. Там няма въобще база за взаимоотношения. Те винаги са били враждебни страни, водили са един куп войни помежду си. Турците винаги са внимавали да нямат граница с Русия и обратното. Русия винаги е била не е вярвала на Турция, но днес виждаме, че да има дори на стратегическо ниво има опити за пренасочване на техните взаимоотношения, което в миналото беше просто немислимо. Така че ето по такъв начин ще се променя света и ще се променят начините на създаването на съюзите, като да кажем Европа, Азия, Евразия, Близкия изток и така нататък. Ще имаме много движения, много промени, включително и такива, каквито въобще не очакваме. И второ, традиционните институции като НАТО, в Европа и в Щатите, те ще започнат да губят своята кредибилност, тъй като тези нови движещи се части на света ще започнат да се пренасочват, да се прегрупират и да търсят начини за осигуряване на своята сигурност и безопасност по нови пътища. Примерно Азербайджан и Турция никога не са имали стратегически съюзи, Украйна, Полша и Беларусия. Тези нови комбинации от нови групирания на страни, почти всички те по един или друг начин разглеждат и въпроса на сигурността. Имат и този аспект, тъй като традиционните институции вече не се смятат за достатъчно надежни да осигурят сигурността на тези страни. Да, там имаме един въпрос. Във вашата презентация говорите за упадъка на Русия като единствена възможност. Русия наистина е в упадък, защо тогава щатите имат нужда да я обградат със своите съюзници и бази от всички страни? И на второ място, какво ще кажете за новия Евразийски съюз и най-вече за този митнически съюз, който се създава? Съжалявам, не чухме добре и аз също не чух добре. По отношение на упадъка на Русия, ако Русия става толкова слаба, защо пък щатите си прави труда да я обгради от всички страни със свои собствени съюзници? И на второ място, не смятате ли, че Русия има известна вероятност отново да се обедини със своите бивши флангове? Да, нека първо на втория въпрос да отговоря. Като казвате бившите и флангове, бившите и съюзници, имате предвид бившите съветски републики.
вероятно. Епизодично, да. Да, ще има някакви такива, по определени теми ще има такива обединения. Руснаците няма да могат обаче да превърнат такива взаимоотношения в основни стратегически, дори и с, ако се опитат и въоръжени сили да използват. Идеята, че дори и на тези места, които по време на Съветския съюз бяха части от неговата територия, в тях сега те вече се превръщат в самостоятелни актьори. Дори Туркменистан, ако погледнем, да оставим на страни Казахстан и Азербайджан, те си създават вече свои отношения с външния свят, най-вече с Турция, така че може да има дори опити от страна на Турция да ги присъедини, нали, на религиозна основа, но това стратегически не е възможно, според мен. Сега въпросът дали хората разбират, че упадъкът на Русия е дълбок, че неговото дъно, неговите темпове не са известни, но той ще се засилва във всички случаи. Темповете ще се усилват и в края на краищата ще рухне, така че една дестабилизирана, една разпокъсана Русия, териториално, етнически, икономически, военно, във всяко отношение. Това в чий интерес е? Това не е в наш интерес, разбира се. Ние как ще да реагираме на такъв един изход? Това е много труден въпрос и аз нямам отговор на този въпрос. Аз имам кратък въпрос. По така наречените съюзници, бившия Съветски съюз, аз работя и в американска консултантска компания в Централна Азия и отговарях за икономическите отношения. Когато бях там, Русия принуди своите съседи от Евразия да не се присъединят към Световната търговска организация, а само към Евразийския съюз. Така че Евразийския съюз обаче никога няма да бъде зона на свободна търговия. Това е просто невъзможно. След това, ако погледнем какви са потоците на търговията от временно до днешния ден, търговията не се усилва, експорта от съюзниците намалява, а Русия не печели от това. И ако сравним Евразийският район с европейския район и с Балканите, тези страни от Балканите, например Сърбия, Черна гора, части от Босна, се опитаха да изградат специални търговски отношения с Русия, но там базата на търговията е абсолютно същата. На базата на тези търговски споразумения никакъв експорт от тези страни за Русия не се е увеличил. Тъй като по същество тези търговски споразумения с Русия са една еднопосочна улица и това е много ясно, много видимо в анализа на тези договори. Един последен въпрос и след това ще преминем към следващия говорител. Няма друг въпрос, така че ще приключим. Благодаря ви.